маска трябваше да не ги улавят християните. Те са били просто... О, Боже! Biz onların küçük parmağına gelemeyiz. Ya Rabbim ya. Да бъде слава на Тебе, Божия наш. Как ни кара това да ни мотивира, Я Раббим. Съсипвам се отвътре, Я Раббим. Така, че дюрим истина набро дем, Боже. Да се чуе, за пък ние... О, Боже! За много неща имаме да се покаяваме, братя. Много, просто... Много. Как ние не носиме сол в себе си, разбирате ли? Солта соли, донася вкус. Най-напред, благодаря на моя Бог, казва, че Исуса Христа, виждате ли как се благодари на Бога? Няма го Христос, няма благодарността, не е пред. Чрез Христа Исуса. Виждате ли редът? Как? На кого е слуга този Павел? На кого е слуга? На Христа Исуса казва. На Исуса Христа. Виждате ли, онези духовни шаманчета, ние нямаме нищо против Божия Святи Дух, нищо, защото Той е Божия Дух, който е в нас, нали, родил ни е. Той ни е родил нас, както Христа Исуса дошъл. Няма раждане без Святия Дух. Няма. Ние сме дошли по Божие намерение като Христа. Как е дошъл Христос? Беше предизвестено на Мария. Да, от ангел Господен каза: и ще зачнеш и ще родиш, нали, Исуса Христа. И така и за нас е предопределени ще се родиме ние от Бога, от Святия Дух, обаче чрез евангелската новина. Разбирате ли? Много нашето новораждане е точно като Христа Исуса. Не може да бъде много различно, защото Той брат. Той идва като наш брат. Идва Спасител, но идва и като брат наш. Той е първородният. Както евреи казва там, 3 глава, 4 глава, нали? И там се говори за това. И нашето идване на тази земя е като предузнати в определеното време да дойдеме, да се раждаме. И вижте животите ни, как са били много различни са били Божието съхранение, как е било, пак съхранявате още в онова време, как ни съединява с семействата ни, съединяване. Просто невероятен е Бог. И за вашата вяра се говори по целия свят. Понеже Бог, на когото служа с духа си в благовестието на Сина му, ми е свидетел, че непрестанно ви споменавам в молитвите си. Моля се винаги дано с Божията воля благоуспея. Това е писмо само. Той не е бил там човекът. Не е бил там този Павел. Най-после сега да дойда при вас, защото купнее да ви видя, за да ви предам някоя духовна дарба за вашето утвърждаване. Тоест, за да се утеша между вас, взаимно с вас, чрез общата вяра, единната вяра, която е ваша и моя. Това е спасителната вяра, за която говорят реформаторите, за която много говореше, много говорил Мартин Лютер за сола фиде. Това значи жива вяра. Жива вяра. Какво? Да угаждам само на Бога. Разбирате ли? Това значи за тази вяра, която Авраам е действал, защото го имаше благовестието там. И в нас също. Тази вяра, жива вяра, е не такава вяра, както бесовете имат. Тази вяра е
жива поради тази причина, че ние сме съживени в Христа Исуса и сега да угаждаме на Бога. Защото отделени от... Тя е мъртва вяра. Разбирате, мъртвата вяра не угажда на Бога. А тази вяра е жива вяра, с която ние дела вършиме за Божия слава. И по-нататък той говори: много пъти се канех да дойда при вас, за да имам някои плоти между вас, както между другите народи, но до сега съм бил възпиран. Имам длъжност към гърци, към варвари, към учени и към неучени. И така, колкото зависи от мене, готов съм да проповядвам благовестието и на вас, които сте в Рим. Вижте, братя, само да завърши тук е 16 стих. Ето го тук вече 16 и 17 стих е една, вече изключва се темата. Вече свърши се във видението, нали, на Павел. Вече се включва в темата за Божията правда, 16 и 17. Защото не се срамувам от Евангелието, от благовестието за Христос, понеже с Божия сила, понеже е Божия сила за спасение на всеки, който вярва. Първо на юдейна, а после и на езичника. Защото в него се открива правдата. Къде се открива правдата? В благовестието. В благовестието можем да намериме, да разкриеме, да видиме откриването на Божията правда, която е от Бога, чрез вяра, към вяра, както е писано. Демек, да угаждаме на Бога, преминаваме от вяра към вяра. Тук има растеж, братя, разбирате ли? И праведният, тук ето го, равно на живот, чрез вяра. Да се живее. Виждаме ранната църква и през посланието, чрез това разбиране, виждаме, че много е била различна църквата. И църквата не прилича на това, което ние мислиме, че трябва да прилича. Тя е била огнетявана, тя е била преследвана, тя не е била тълпи, тя е била неколцина, тя е била малко. Ще видим по-нататък. Защото Божият гняв, ето го, тук вече навлизаме в другата тема. Да спираме ли, ва? Айде да спираме, ва, ако искате. Както желаете. Да бъдем такова. Айде да завършим поне. Да завършим. Утре почивайте ме. Утре почивайте. Да завършим първата глава. Да видим сега. Защото Божият гняв се открива от небето против всяко нечестие и неправда на човеците, които държат истината в неправда. Спомняш ли си, Любо, какво споделяхме това там? Ако си спомняш, когато започнахме с това. Виждаш ли, ние сме говорили, както сега си общуваме, и там сме споделяли това, и като че ли имат уши, но не чуват. Виждаш ли? Очи имат, но не виждат. Колко е богато благовестието. И хора ние обяснихме, толкова спирахме се с такъв хъст, такова умоляване, как да бъдат приведени, както казахме, че тук, тази църква, ние ще бъдем много различната солта на тази земя, за която говориш. Ще дадем вкус, знаейки и разбирайки всеки един от нас, че ние тук биваме